Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garten of Banban. Преди да започнем, искам да ви кажа, че това е последният епизод от тази част на играта, така че ако искате да гледате следващата, когато излезе, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! А сега е време да влезем в онази сграда. Let's go! Така. Отваряме. О! Ти се сети да се появиш, докторе. Maybe that's why they never came back. Need I say what needs to be done next? Давай. Вкарвай ключовете. Опа. As usual, my assistants have proven themselves to be completely useless. Мола, аз съм полезен. And now it is up to us to do their jobs for them. The future of everyone and everything is in all six of our hands. Да, добре, че имаш четири ръце ти. I'll stand out here and make sure nothing gets in or out. Ще се оправям. Край. Време е да мрем. What? Добре, това е много добро. Диваниум. Бокуци. Еми, насам съм. А, нямам карта. Шефе, дай карта, бе! Къде изтървах нещо? Аха! Тук ще роба по кофите, сигурно. Ето така, по тия кашони. Да. Ще трябва да правя паркур. За да взема картата от някъде. Само, че откъде? Ето тук. Готово, откраднах я. Айде. Отваряме. Сезаме, отвори се! Аха! Трябва да управлявам дрона. Чупим това стъкло. Опа! Супер! Телепортаме в тъмното, защото се ударих. Са го направили много гадно. Е, стига да докоснах някаква стеничка! А, не умрях, добре. Оп, блъскам този бутон. И сме ние. Така. Благодаря ти, дронче. Отваряме тази врата. Тук има доста странни изоставени машини. А това пространство е доста голямо. А, тук ме блъска някаква невидима сила. А, чите, коко дете и кънда. Да. Анатава, кариудо джа най. А, карарелу гава нанда. Сега ще трябва да бягам. Нещо ще изкочи и ще започне да ме преследва. Щом каза, че има Баунти Хънтър. Ох, отваряме и това. И тук има някакъв брейн тест. Добре. Да видим какъв е той. Готов съм, да. Медуза. Охлюв. Медуза. Охлюв. Така. Ясно. Да видим колко пъти ще го оплескаме сега. Айде де! Бам-бам! Охлюв! Бам-бам! Охлюв! Кенгуру! Добре! Това е изи! Аааа!
Маняк! Ти и беш ли са? Ко? Айде! Умряхме! Аха! Помощ! Чакай бе! Чакай бе! Може ли да се разберем? Може ли да се разберем? Как те го натисна? Как те го натисна? Как те го натисна? Бързо удари го! Моля ти се, удари го бързо! Удари толкова толкова бързо! Бе, какво стана? Нещо се отвори! Нещо някъде се отвори! Къде? Светлина! Вой! Назрах се! Сега сигурно пак ще дойде той изрут, ако объркам. Но то нямаш как да не го объркам. Давай, охлюв! Дебело! Кокошка! Бам-бам! Охлюв! Дебел, кокошка, бам-бам, така. Въй, това е по-трудно. Да видим. Дебел, охлюв, кенгуру, медуза. Дебел, охлюв, кенгуру, медуза. Let's go, let's go! О, не. Притеснявам се. Кенгуру, кенгуру, дебело, кенгуру. Кенгуру, кенгуру, дебело, кенгуру. Easy peasy, lemon squeezy. И това беше? Наиграхме се? Добре. Тук взимаме карта. И отваряме тази невероятна врата. Надявам се да не седи гигантско, гнусно, гадно желе, което иска да ме убие. Добре, пътят е затворен насам. Айде! Мапинг център. What? Тук ще трябва да карам дрона. Добре. А какво е? Апдейтва мапа. Къде имам? Добре и... Аз го обърках май. Как работи? Не беше това по средата. Аз май трябваше да седя на него. Окей. Не, не е това. Не трябва да заставам. What? Да не би там горе да има решенията на всичките тия работи. Я чакайте малко. Нека отида, искам да видя. Да. Среда, ляво, среда, ляво. Дясно, среда, дясно. Добре. Оп. Дясно. Оп.
Оп, готово, готово, готово. Направо разбихме играта. Тук има още една. Като от някъде ще трябва да видя пътя. Дали няма да е същия? Да чакайте малко. Само че наопак и този път. Започнахме от среда. Се пада наопак и ляво. Не. What? Сигурно са сменили това тук сега. Чакайте. О, да, сменили са го. Мале, дронът обаче е много гаден. Ляво, дясно, среда, среда. Дясно, ляво, среда. Дано го запомних. Аз май вече го забравих. Нямам думи! Без коментар. А, уа, то всеки път се променя. Среда, среда, дясно, дясно, среда, среда, дясно, добре. Изи пизи. Оп. Е, как така не е това? Я да видим сега. След доста опити, които направих. Дали съм го разбрал. Така. Оп. Не, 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 не. Надолу, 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 надолу. Щях да се смачкам. Добре. Това трябва да е лесно сега. Тръгваме отгоре надолу. Буквално няма как да го объркам. Само че идеята е, че трябва да го инвъртнем. И по пътя на логиката трябва да е три пъти дясно. Не, няма да коментирам. Почти го направих и фейлнах последното. Нямам думи, нямам думи. Май трябва да го направя бързо просто. По-скоро е за време. Така. Среда. Това е елементарно. Айде, готово. Направих го. Мисля, че или трябва да го правя бързо. Или не знам. Нямам никаква представа. Откъде има проблема. Така. Да видим сега тук. Какъв ще бъде пътят? Оу, последното е мистерия. Ляво, най-дясно. Отпред дясно. И мистерия. Кадем. Да видим. Не проработи. Така. Оп, направих го. Добре, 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 добре. Върза ми. Окей. Да видим къде излязохме. О, вау. Аз съм на покрива на сградата. Насам съм. Предполагам. Лищ. Едно от хилядите, които съм взел. Тук има разлян диваниум. И трябва да се върна при лекаря. Предполагам от тук. Щом това свети? Да. Safety landing! Добре, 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 добре. Сега ще открием ли обаче лабораторията? А, ето го него, задра! Okay, you're still in one piece. Да. That must mean you didn't find him. But wait, what's that you got there? Is that a Joyvanium sample? Същото. He must have gotten hurt trying to flee the darkness. Well, this is even better than actually finding him. We can use this to lure him to wherever we want. Ooh, това е много добре. Come with me.
Ще направим антидот. Supreme knowledge about Jivanium against my own kind, but it is what it is. After the facility abandoned the entire previous wave of cases, the lower levels, which included myself, they saw another use for me. I had four arms, equipped with important tools, and I would never tire or get hungry. The facility recruited me to participate in just about every facet of their operations. One of the cases that came under my hand was Jumbo Josh. Let's just say that we managed to create a case that behaves like an adult male gorilla more than an actual adult male gorilla. The fuck is Vrateniak? He's curious and he's territorial. Once he senses another gorilla in his proximity, he'll come. This sample will smell like an entirely different specimen with a few tweaks. You see where I'm going? Plus, I've prepared a little contraption that might also help us with pulling this off. Dobre. Sir Dadadu won't suspect a thing. This is the golden chance. Dobre. We're out here making history, and all some of us care about is going to a beach. Айде, шефе. Давай да действаме. Това се побърка. Реално не прави нищо съществено. Оу. Оу. All right. I've laid this centerpiece with the modified version of the sample. It's so potent that even the queen can smell it from all the way up there. If she's even still capable of smelling. Ready? Brace yourself. I don't know how this is going to go. Давай! Действуй, братле! Дададу! You win! The scepter piece is yours! Wait. Сега ще скочу някъде. Maybe it was too obvious? Май-май. Holy Jesus! We meet again, old friend. Изяж го! Last I recall, friends didn't imprison each other. You have every right to be mad at us. I would be too. But you have to understand that we were forced to do what we did. Давай, изяж това! This is what truly happened. Our plan failed, and all of you were too cowardly to face the punishment. Не, без никакъв punishment. So you took the easy way out, and made me pay alone for all of us. Nothing you could say or do will be enough to make up for all of these cold nights I had spent. Спокойно, шефе, успокой се. I can't describe how good it feels to see you all cowering in fear of me. Destroy the old you before it destroys you. Isn't that what you used to tell us? And it worked. You gave us all hope when we lost everything. You gave us something to fight for. Той се опитва с думи да му помогне, ама... Now I need you to do the opposite. Destroy this new you. Да видим. You have this bitter outlook on life that would have never gotten us this far. By turning on each other, they win. Сега май ще го изяде. You were always as forthright as certain. But it's not good. Давай! I know you have a trap set up somewhere. You don't think I know you and all of your tricks? Това е лошо. You know what? Whatever the trap may be, my army will take care of you anyway. Армията. God damn! I knew it. Хванат си! Jivanium will be spilled. Any last words before I command my army to devour you? Давай! Яко ти е, бе! Аха! Yeah, lad. You and your army are about to get knackered. Лекси! Дейам! Те дали сега няма да се самоунищожат? Оле-ле!
Ой, ще стане тежък бой! Въй, каквато палка! Е, това е много яко, добре! Опаячко! Ле-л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 е! Закапам ръката! Най-напъркът! Въй, лав, десен, лав, десен, лав, десен! О, това е мое! Това е мое! Това не спира да го... Браво, бе! Ти беше Джамбо Джош, нали? No, don't не, бе! Братлето направи всичко точно и накрая... Прецака нещата. Мъртвили сме, живили сме, никой не знае. О, живи сме. В болница сме. Здравей, докторе. Оцелели сме май. Коварната битка. Добро утро. But the scepter was destroyed in the process. Еми, случва се. It's better this way, if you ask me. Nobody should have that much power. Така е, съгласен съм. Everyone that was brainwashed is back to normal now. And corpses of the naughty ones litter the streets. А детето? The last time I felt like I wasn't scared for my life. Миличкия той. This feels good for a change. We've been through a lot. You should rest. And when you wake up, we can discuss what we're gonna do next. Добре, шефе. То не ми дава да спя, така че... Тай да говорим направо. What? Благодаря, приятелю. О. Това са пилетата. Взимам си... Туи! Why does it look like we can peel that drawing on the wall? What's that? Кво? Как? That drawing on the wall. Seems like there's something behind me. Как бе? Weird. I would just leave it alone. Ей, за това? Rest. О, не. God damn. I don't think that's a good idea. Who knows what could be behind it? Еми... Just leave it alone. Абе, няма как! Never play with the devil. Doctor's orders! Ей, това игра е някаква... двойствена игра. Мизерника! Но ще разберем в Garden of Banban 8. Като директно са ни я представили. А ние нека видим и неговият трейлър. Какво ще се случи в 8-та част? Уу, ето го този... който се е криел. А... It's been a while. Та, дали не е брат му? Няма никаква идея. Ля-ля. Добре, интригуващо, интригуващо. Докторът на коя страна ще бъде? О, някакъв нов. Така, този се завръща. Мале, мале, мале. И голямото чудовище! Дали най-после ще го видим? Ще разберем в 8-та част. Вау! Добре, добре, добре. Надявам се до 10-та част играта да свърши. Да не я правят някаква безкрайна. Нека разгледаме и снимчиците. Е, те пък не спойлват нищо. Гадо бе. Еми, очакваме.
Надявам се епизода да ви е харесал и като цяло поредицата на играта. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!